Closed doors, I'm a fool for your love. И здравейте хора, аз съм Босък с БГ, а тук с мен е Джоел. Здравейте. И днес ще обезвреждаме бомби. Да, колко файлове имаше? Файлове, найс. Давай. Бомбс. Така. Старт. Ух, пръстите ми изпукаха. Това знаеш как се чува. Чули се? Да. Абе не, че са все едно, нищо кай. Аре, давай сега. Така. Имаме жички, бутон за... Аз и колко жички? Така, значи имам 4 жички. 4 жички. Първите две са червени. Не ми кажи сега. Имаш ли... Бама по-бързо, защото... Имаш ли повече от една червени? Две са червените. Добре. Last digit на serial number ти ODD ли е? Не. Пиши някъде ODD на бомбата ти. Не. Добре. Добре. Има последната жичка жълта ли е? Не. Черно. Добре си та. Колко сини имаш? 0. 0. Колко жълти? 0. Бати ме. Я пробвай с втората жичка. Стана. Добре, имаме цветове. Премигва синьо. Синьото ли премигва? Да, ама бавно премигва. Имаш ли някъде... Добре. Not containable. Значи синьото премигва. Да. Бързо. Жълто. Жълто. Така. Сега какво ти премигва? Синьо, зелено. Синьо, зелено. Жълто, зелено. Така. Какво ти премигва? Сега жълто, зелено, червено. Синьо, зелено, червено. Жълто, Така. зелено, Така. синьо. Така. Какво ти премигва? Сега ги... Синьо, зелено, червено, синьо. Синьо, зелено, червено, синьо. Добре, значи жълто, Така. зелено, Така. синьо, Така. жълто. Така. Това го оставяме. Имаме думи. Пиша LED. LED. Да. Ред или лед? LED. Като телевизор и LED. Нали знаеш? Ясно. Да, ето. Значи, средната ти дума отляво. Средната ти дума отляво. Окей. Окей. Не стана. Ама аз просто ти казвам да ми я кажеш. Hold on. Hold on е думата. Сега... Добре, Hold on е тая начална. Да. Долната ти дума вдясно. Долната дума вдясно. Next. Next. Добре. Hold. Next. Имаш ли думата what? Да. Цъкай. Да. Кажи Сега пише there. D-I-R. D-I-R. Да ме като тук. Не. Ами? Т. Х. Е. И. Р. Добре, сега да намеря... Ясно. Добре, значи средната ти дума отдясно. Средната ми дума отдясно. Дон. Дон. Добре. Дан. Добре. Да. Да бе, да. Имаш ли думата шър? Не. Хъх. Не. Next. Да. Цъкай. Така. И сега последната дума е леада. Л-е-а-д. Б-е-а-д. Минута. Минута имаме. Как бе? Л-е-а-д. Леад. Да. Добре. Бързо. Секунди. Долната ти дума вдясно. Сър. Шър. Да. Добре. Сочи, аз съм малко. Така. Бързо 50 секунди. You are. You are. Няма. Има само you. Дон. Така, стана. Имаме бутон Detonate Scene. 38. Бързо. Добре, бутон Detonate Scene. Да. Една батерия. Чакай. Както... Бързо! И бутон и... Бързо 20 секунди. Задържи го и ми кажи какво ти... Синьо. 17 секунди. Задържи го като стане на 14.
На 4 като стане по-точно. Да. Стана! Четвъртата секунда! Четвъртата секунда! Аз съм просто ненормален. Четвъртата секунда и 95-та стотна. Добре. Добре. Майко, не Още мога вярвам. Да. И това беше от този видеоклип. Ще се видим следващия път. Ако ви е харесало видеото, може да дадете един палец нагоре, да се абонирате с канала ми. Долу в описанието ще има линк към канала на Као и ще се видим следващия път.